Преди изваждах всичко от себе си на футболния терен. И таланта си, и бурния си нрав. Горях в играта и печелих. Успявах, въпреки стреса. Днес вече няма къде да изпускам парата така. Затова Калуна. Чист растителен екстракт срещу състояние, предизвикани от стрес. Калуна изключи стреса. От Nature's Gifts. Природата се грижи за теб.